Здравейте хора и потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как си свалите. Тук беше... Мисля, че ще ви покажа как да си свалите. Тук беше тук са... Тоест как да си инсталирате чрез Edition. Веско. Така... Тук почвате. Оп, оп, оп. Дай ще ви отворя за мунда да видите първо 1.6. Това си имам 1.6 Edition. Честно казано. Това е Camtasia. Такова работвате клипове, рекорд камера. Но сега няма да отива. Тук ще да се инсталира. То само ще ви покажа. Ще пусна да се инсталира. После ще спра само за да ви покажа. Мислех да направя клип с така, нали, създавате текстов документ, пишете с музика. Но не. Така, не научих какво ще напишете. Само искам да ви покажа как ще става. Тук накрая ви излиза ланч, вебсайт. Така хора. Да не инсталираме. Даже ще ви пусна отказ. Тази муда не отсекли. Мисля, че банани. Как го написах? Той писах така само. Чрез то. Така ми излизаха всякакви резултати. Това тя според мен е малко различна, обаче. Много ми е странно. Май мисля, че най-съща, но не си инсталирам. Така хора, това беше от мен покази как ще инсталирате и как да си я показах техника. Те хора, това беше от мен. Чао!